Чудя се какво става с тия тарикати. Всеки втори, трети иска да го клати. Ей, тия мръсни илюминати засипаха ни мен, теб и женати. Ей, тия мръсни илюминати ебаха обществото с тъпи схеми и плакати. Отварям тела и какво да видя поредното изтребление на мозъчни клетки, за съжаление. Всеки втори се мисли за тарикат, млад от друго общество. Но за какво стигнахме до тук, защо? Така им се дадохме, оставихме волята и се предадохме без бой. Що така бе мой, аз съм тоя, ти си кой в театъра стоящ и чакаш да дигнат зависата за пиесата на твоя пореден ден. Ходиш без проблем, тия клетки там за коса бе мен. Ей, илюминати, те предвекаха на вас и женати. Ей, илюминати, тровите ни с ваксини и плакати. След като продължили минали 7 дни и 7 седмици без прекъсване, Анастасия припаднала от болестта сексамия. Тения са в болницата лекували, но тя не спряла да повтаря: давай дени, давай дени, не правил нищо минали месеци. Най-после тя се свестила и питала академия. Цигарата, лекарите казали, че не можа на този етап и тогава Анастасия станала и бръндала. Цялата болница се разтресва през това време. Тени отишъл да й вземе пакет от майнитски косми, залепени с китово лайно. Пристигнал, но болницата била срутена. Анастасия е избягала, отишла за цигари, след като откраднала 50 коти из цигари, си ги завряла навсякъде и ги запалила с гряла си газа и полетяла като Супермен. Дени е видял, из преднята си се изстрелял. Следва продължение. Анастасия е чиста компаньонка и си вижда къза през милион километра. Обича тя да лапа пишоци, но на всички, които лапа са пълнени шоци. Какво ще стане, ако Анастасия не беше курва? Ще я спука, ще я фука, но няма как, защото на нея не й пука. Запознах се с нея не наскоро, сякаш беше днес. Като цяло супер тяло, като цяло и в лицето беше 6. Не помня какво съм, а филма показа интерес. На следващия път ще ме закара на адрес. Видях я в дискотека, беше с маски, просто без. Каза ми: имам афера, ма искам да съм теб. Първото го изтръвах, чувам сало, искам секс. Имам аферика, цена от Ролекс. Има профил в OnlyFans, има твърде много фрънс. Тича сторител на кост преди да скъса кой е днес. Вече знае бекбол, съм и викал на адрес. Обича да играе с пол, с нея Майкъл Джордан родно. Тенис иска да изпорта, му да топки в лицето. Тенис котка, трета водка, пали като Феникс, като сладка. Път пресича черна котка като Феликс. Абе напомня ми на четих с тия мейни тъпи детски филми. Всичките са свестни, интересни са истински и кът ги сметеш. Що ма пита в МБТ дали с документи. Всичко тук измислица е, че ни слушат нас агенти. Искам в този свят богата съм, саверия не с монети. Ама сме пръскали с монети в дискотеки, после хъркали в хотели с адреси. Без адреси, мъже трябват фьордеси, защото сме толкова високо, че минават самолети. Ся минават самолети, ей, ся минават самолети, ей. Помня Берези отново, сега сме толкова високо, че минават самолети. Пролете нямам нужда от билети, защото ся минават самолети. Ся минават самолети, ей, ей. Hey.